Гости. Аз съм щастлив да ви видя след нас, да видя много от мои познати, даже и хора, които идват за първи път на нашата презентация, и пациенти, и близки на наши познати. Аз се казвам Камен Филипов, аз съм физиотерапевт. Заедно с моята съпруга работим в нашия кабинет, който се намира в комплекс Зорница. И нашия професионален опит е вече около 20 години, а детатехнологиите са внедрени в нашия физиотерапевтичен център последните 2-3 години и дават прекрасни резултати. Ние ги използваме като част от комплексната терапия. И сега ще ви представим на вашето внимание някои новости в детатерапията. И ще се опитам на разбираем език да обясня действието на терапевтичните апарати дета и на диагностичните апарати. В момента се извършват процедури с един от апаратите Дета Космо. Искам с 2-3 думи да обясня какво се случва сега. Тъй като красотата и здравето зависят от състоянието на нашите органи и системи. И те се отразяват върху нашето лице. Бръчките, които се появяват, са три вида. Едните са мимически, другите са от пропадането на колагеновите и еластиновите стълбчета, които държат нашето лице, и третите са от състоянието на вътрешните органи. Науката, която разглежда лицето и зависимостите между лицето и състоянието на вътрешните органи, се нарича физиогномия. И този вид технология, така наречена квантова, възстановява бързо пропадналите колагенови и еластинови стълбчета. Какво става, Кирил? Не знам, нещо се получи и изключва. Така.